Дейността на методичната лаборатория по атомна спектрометрия е насочена към развиване на зелената аналитична химия чрез разработване на методи, щадящи околната среда. В лабораторията извършваме елементен анализ, т.е. определяме съдържанията на различни елементи, най-вече метали, в проби от различен произход. Това може да са води, биологични течности, почви, пепели, графитни прахове и други. Научните задачи, които решава методичната лаборатория по атомна спектрометрия, са следните. Разработване и оптимизиране на нови зелени аналитични процедури с помощта на методите на атомната спектрометрия за анализ на проби със сложен матричен състав. Аналитично охарактеризиране на материали с оглед използването им като сорбенти за пречистване на замърсени води и фитоекстракция на рени от почви и води и разработване на бързи и екологично чисти методи за извличане на рени от растителни материали с приложение в аналитичната практика и рениевия фитодобив. По тази последна задача водещ експерт е главен асистент Христина Цветкова. Реният е един от най-редките елементи на Земята. Поради това, както и поради високото търсене от страна на авиокосмическата и петролната индустрия, той е един от най-ценните метали на международния пазар. Механизмите за натрупване на рении в растенията и възможностите за неговото извличане от растителните тъкани са едно от предизвикателствата на лабораторията по атомна спектрометрия. Инструменталните аналитични методи, които използваме, са атомно-абсорбционната спектрометрия и рентгенофлуоресцентния анализ с пълно вътрешно отражение. В момента сме в лабораторията по атомно-абсорбционен анализ и тук е нашият спектрометър, пламъков атомно-абсорбционен спектрометър, и се нарича така, защото атомизацията на пробите се извършва в високотемпературен пламък, в случая въздух ацетилен. Този метод е едноелементен, т.е. можем да определяме само един елемент, като за всеки елемент ни е необходима съответната кухокатодна лампа. Това е една лампа с кухокатод вътре, който е изработен от съответния елемент, който определяме. Този метод е много чувствителен, т.е. с него се определят много ниски съдържания от елементите и освен това е много селективен. Почти няма пречения, което е едно много важно качество на този вид анализ. Методът е относителен. За да определим неизвестна концентрация на дадения елемент, ние трябва да имаме стандарти с познати концентрации, с тях на помощ строим една калибрационна права и спрямо тази калибрационна права после се определят неизвестните концентрации. А това е лабораторията по рентгенофлуоресцентен анализ. Това е един нов, съвременен рентгенофлуоресцентен спектрометър с пълно вътрешно отражение. За разлика от предишния метод, който беше едноелементен, този метод е мултиелементен, т.е. едновременно определяме съдържанията на всички елементи в пробата. И ето тук на екрана може да се види колко в съответната пробичка, колко много елементи са определени наведнъж. Тук се намира източника на рентгеновото лъчение. В случая това е молибденова тръба. Източникът е закрит и не може да се види. Тук се генерират рентгеновите спектри, които всъщност после ние виждаме на този монитор и които обработваме. Като за всеки вид проба трябва да се разработи и оптимизира съответния аналитичен метод. Този метод изцяло отговаря на изискванията за зелен аналитичен метод,
т.е. екологично съобразен метод, щадящ околната среда.